Средногорие медия постъпи сигнал от пчелари от село Смолско. Собствениците на кошери са притеснени от предстоящото пръскане на земеделски култури и от липсата на диалог между тях и арендаторите, обработващи земите край Смолско. Според тях, независимо от това, че масовото измиране на пчелните кошери се превърна в европейски и световен проблем, в това число и за съществуването на човечеството, местните арендатори през последните години безразборно и неконтролируемо пръскат с пестициди, особено на площите, засявани със слънчоглед. Пчеларите от селото апелират към диалог и уточняване на дата и час на пръскане, за да предприемат съответните мерки за защита на пчелните семейства. Екип на Средногорие медия се намира в село Смолско. Сигнализирани бяхме за проблем с пчелните рояци в района. Притеснени пчелари се притесняват от това, че редовното пръскане и недостатъчната информираност води до измирането на пчелите. Тук до нас са дългогодишни пчелари. Разкажете ни какъв е проблема. Казвам се Димитър Генчовски. Аз съм един от по-младите пенсионери, които поддържат пчеларството в селото. Селото е известно от десетилетия поради подходящите атмосферни и природни условия. Други се отглеждаха тук много кошери. Напоследък останаха по-малко, тъй като причините са много, но една от причините е, че в последните 10 години така масово започнаха да измират пчелни семейства. Причините ги търсим ние, четем литература, обаждаме се на различни места. Сега от нашите наблюдения стигнахме до извода от 4-5 години, че основно измирането на пчелните семейства се дължи на пръскането на земеделските култури от арендаторите преди всичко. Те са около 4-5 арендатори в землището на село Смолско, но така по-сериозният проблем всъщност изразява в това, че те не ни информират нас, пчеларите, кога ще пръскат, за да вземем мерки. Така ние имаме опит голям. Аз повече от 35 години се занимавам. Бате Колио се занимава пък още повече, по-дълго време. И така, от практиката, която съществуваше и нормативната уредба, която има и се изменя непрекъснато в страната, има няколко простички правила. Едното е, че задължително трябва да бъдат информирани предварително, около една седмица, пчеларите за деня и часа, в който ще се извършва пръскането, за да вземат мерки. А мерките са да се затворят кошерите. Но кошерите не могат да стоят неограничено време затворени, защото се задушават вътре. Затова другото правило е, че в последователни дни не бива да се пръска. Кажете ни, от колко години отглеждате пчели? От 75-та година. Това са доста години. 40 години вече. Какви са ви наблюденията за пчелните семейства сега? Каква е разликата и на какво се дължи според? Да ви кажа само това, че преди до 2000-та година бех на 5 км извън селото в Балкана и бех един от най-производителните и най-добрите семейства поддържах. Но слезнах тук по стечение на обстоятелства и по лоши. Циганите там почнаха зимно време да крадат питите и аз се принудих да ги свалих тук. От тогава не съм видял вече някаква продукция, която може да ме задоволява. Средногорие медия ще продължи да следи случая. Ще се обърнем и към ръководствата на кметството, на общината, за да спомогнем да се реши случая възможно най-добре. Пчеларите от село Смолско обвиняват общинската власт в Мирково за това, че не реагира адекватно, оставяйки арендаторите да своеволничат. Екипът на медията се свърза с ръководството на общината за коментар. От разговора стана ясно, че по сега действащите наредби местната община е длъжна само да уведомява пчеларите, когато има пръскане с препарати, но не може да следи процеса и да оказва контрол върху арендаторите и собствениците на земеделски земи.
Сигнала, изпратен ни от пчеларите от Смолско, отнесохме и до общинското ръководство на община Мирково. Помолихме за коментар и евентуално съдействие за разрешаване на конфликта. По принцип, общината има контролни функции до толкова, доколкото случващите се събития на територията на общината трябва да бъдат регистрирани и съответната общинска администрация трябва да знае какво се случва на територията на общината. Но съответните браншови организации, които съществуват в държавата, било то на животновъди, в растениевъдството, в различни други сфери на икономиката, съответните браншови институции си следят за спазване на правилата в дадения бранш. Факта, че зърнопроизводителя, т.е. арендатора, е уведомил, те знаят кой е човека. Ние не живеем на два различни континента, познаваме се още повече в една община. Нищо не пречи на загрижените пчелари да се свържат с арендатора, да си уговорят ден, час, за колко време пчелите трябва да бъдат затворени, кога ще се извърши пръскането, проблема е никакъв. Но по стечение на обстоятелствата аз арендатора го познавам и мога да кажа, че пръскането, което предстои и което е направено до момента, не касае живота и здравето на пчелите, тъй като препаратите, с които е извършено пръскането, единият препарат е фунгицид, който е заражда и гъба по растенията. Другият препарат е хербицид, който се ползва за плевелите, а пък препарата, който е опасен за насекомите, се казва инсектицид. Този арендатор не ползва този вид препарат. Така че пчеларите могат да бъдат спокойни в това отношение. Ако има други арендатори, които предстои да си пръскат посевите, аз мисля, че сега е момента да се обърна към всички. Нека да уведомяват съответните общински структури, не само Мирково, има и други общини в района. Нека да има диалог между всички браншове, за да има разбирателство и всеки си гони икономически интерес, нека всеки да си го постигне. Не единия да бъде за сметка на другия. Измирането на пчелите става сериозен проблем през 2006 година. Множество са възможните причини, които се изброяват. Системата за контрол е тромава и докато се разменят документи и процедури, пчелите всъщност загиват, било то от невнимание или от недобросъвестни и безотговорни стопани, които си позволяват да пръскат културите с опасни и забранени препарати. Пчеларите от Смолско желаят открит диалог с местните арендатори и апелират към разбиране. Кметът на община Мирково също се присъедини към отправения апел за диалог между двете заинтересовани страни.